Социалните мрежи или медии играят без преувеличение много голяма роля в живота на младите хора, в личностен план, в социален, в изграждането им като личности. Те имат по няколко профила в различни социални мрежи. Мислейки, че там, когато са популярни, одобрени, това ще ги направи щастливи. Само че съществува едно нещо, наречено реален живот. И там не винаги получават одобрение, разбиране, съвети. Няма доверие, няма топлина дори в отношенията. И тогава идва едно особено усещане, че на мен ми е по-добре и по-комфортно, когато ме харесват в Инстаграм. Получил съм не знам колко споделяния в, да речем, ако имат YouTube или в TikTok, тази илюзия на бързо течащата информация, как са ме видели. Да, ама те са забравили след 5 минути, че са те видели. Една до голяма степен илюзорна популярност, но в същото време необходимост да бъдат признати. Социалната валидация. Социалните мрежи дават възможност тук, сега и бързо и веднага, моментално ти да бъдеш популярен и известен. Да, ма те и другите стават тук, сега, веднага, моментално и бързо известни. Там, в тези виртуални групи, защото рядко стават общности, много флуидни са отношенията. Не са дълбоко устойчиви. И идва момента с дисциплината. Дисциплината и самодисциплината да не пребиваваш дълго в социалните мрежи. Дисциплината да се научиш да създаваш достоверно съдържание, вербално, визуално, мултимодално. Дисциплината да можеш да кажеш, преустановявам отношенията с тези хора в моята група. Делитвам ги, изтривам ги, блокирам ги, мютвам ги. Не искам да мога да чекна, да не се подвеждам на вирусния маркетинг, на подаването на безкрайните реклами за нещо. Че всичко това е една много дълбока личностна осъзнатост. Да, много са полезни, интересни са, но дали пребиваването ми там не ме лишава от възможността за лични контакти, за приятни разговори на живо, за четене на книга, дори през телефона, да слушам аудиокниги. Да, слушам в Spotify много неща. Дали да взема да слушам 2 подкаста, да се абонирам, за да си развия своята личност и да преценя дали мога и аз утре да създам съдържание. Да критикувам. Дори да знам, че няма да ме приемат, ама да се предпазя от хейтърите. Сега виждате, много са пластовете, леярите. Ма те се усвояват бавно и трябва да са трайни като модел на поведение. Често от психологическа гледна точка. От социална гледна точка, да, социални мрежи. Твърде много. Колко разкривам от моя личен живот? Личен, професионален, интимен. И да изпадна в умиление, че са ми харесали не знам колко стотици души, или има един инфлуенсър, 1000, 2000, 200 хиляди последователи, млади хора, които тук и сега харесват някакъв идол, хубава фигура, добър грим, аутфит, популярен, получил награда и тъкмо вече са станали членове на последователи на тая група, понякога почва хейта. И сега ще бъда ли хейтър или ще предпочита да запазя неутрално поведение, да не съм в масовката. Защото и виртуалната среда създава това впечатление за обезличаване. Това е негативният ефект от социалните мрежи, от прекомерното пребиваване в социалните мрежи по-скоро. Социалните мрежи имат много положителна страна от това, че открихме близки роднини, съученици през Фейсбук, този социалният контакт беше възстановен, но отрицателното е да си представяш минимални незначими събития от твоето ежедневие. Това го има и в TikTok като опция. Пил си кафето и там, дето ти е написано късметчето, го снимаш. Или търсиш възхищение, постоянно одобрение.
състрадание. Снимал се до известна личност. Той има юбилей или нещо друго. Снимка с моето селфи с известна личност. Какви дивиденти ще си насложиш върху себе си? Не е добър този подход.